Балканският шампион се класира за втори пореден и шести финал в Националната баскетболна лига за мъже от 2015 година насам. Ботевградчани се наложиха над СКА с 9283 като гости в София в четвъртия матч от полуфиналния плейоф и спечелиха серията с 31 победи. В спора за титлата победителят от другата полуфинална двойка Черноморец и Рилски спортист ще срещне победителя от другата полуфинална двойка, където бургазлии водят с 21. Финалният плейоф ще продължи до 3 победи от 5 възможни матча. Домакинството на първите два и евентуалния пети матч ще бъде съставът с предишно класиране. Предвидените дати в календара на НБЛ са 27 и 29 май, 01, 03 и 6 юни. Стартов бонус спорт от EFBT. Червените ще се опитат да стигнат до бронзовите медали през първия сезон.